ясно. Виждала ли си унази законната му жена? Вярваш ли му, че я мрази и спят в отделни легла? Колко време чакаш, мила, с нея да се раздели? Ти за него би убила, но той за тебе дали? Ти ще бъдеш неговата жена, само ако мен ме няма на света. Аз съм тази с неговите имена. Аз съм тази, до края с него ще вървя. Аз съм тази, дето му родих деца. Аз съм тази, дето много мразиш я. Приятно ми е неговата жена. Коя се мислиш, че го търсиш, като си пак сама? Телефона е изключен, щастлив е той у дома. Ти ще бъдеш неговата жена, само ако мен ме няма на света. Аз съм тази с неговите имена. Аз съм тази, до края с него ще вървя. Аз съм тази, дето му родих деца. Аз съм тази, дето много мразиш я. Приятно ми е неговата жена. Благодаря за вниманието.